Здравейте и добре дошли в Perfect.io. Аз съм Любо, а това е каналът, където ще намерите всякаква информация на тема Skincare. Интересувам се от темата за грижа за кожата от няколко години и от около 2 години съществува каналът ми в TikTok, където ежедневно споделям полезна информация в кратки видеа, но реших да направя и YouTube канал, където да мога да споделям по-дълга информация относно продуктите, техните действия, противодействия, какво бих препоръчал, какво не бих препоръчал и всякаква такава допълнителна информация, която смятам, че за вас би била полезна. В сферата на Skincare съм от около 4 години, имам доста знания, доста опит с продукти, които съм тествал. Хиляди кремове и серуми са минали през ръцете ми, докато не намеря перфектните, които работят лично за мен, и бих се радвал, ако успея да помогна и на вас да откриете вашият любим продукт. Или поне тези, които работят и за вашата кожа. В отговор на въпроса защо реших каналът да се казва Perfect.io. Защото порите ни са също толкова перфектни, колкото и самият ти. И не забравяйте да се абонирате за каналът ми, тъй като това ще означава изключително много за мен и за това ново начинание, в което се впускам. Благодаря ви и до скоро!